Камър, Хаджи. Вижи се бъркат, вижи се, не се оставя да загради. Не се оставя да те загради. Що стоиш там? Веднага движи в кръг. Нямаш право да излизаш извън това. На родителите казват, излезе ли се извън залата, извън там очертанията, на японския джугай, в смисъл да ги излиза. Подава се в съдийската маса джугай, пишат 3 джугая, да речем, ако Павел е има и аз бягам, един път хоп, излизам. Камък вътре, един джугай. Пак бягам, пак излизам. На 3 джугая победата е негова. И задавате въпрос на японците, защо е този правилник? Японецът казва, добре, ела да се пием горе на покрива. И излез извън покрива. Отговорът мисля, че всеки може да го разбере. Тук в залата е красиво. Навън на улицата всяко препятствие може да ти коства живота. Затова не се излиза. Ясно ли? Ще се движиш. Хаджи, играй. Движи се! Дигни ръцете по-ръка, че колко е по-височно, дай ми главата! Играй, Павеле. Павеле, свикни да викаш, когато бъдеш. Вижи се по-ръка, движи, колко атакуй! Бързо. Хаджи, играй! А главата кой ще атакува? Играй! Това ако беше с вик и имаш точка. Така, нищо. Играй! Вярно! Ето това до тук, значи до тук някъде съм около, според правилата, не според кой как решил, според правилата са около 2 точки на една. И те са все половин точки. Пълна точка е и половин точка там какво беше, значи има спокойно, застани как трябва да ни показва, че си изморен. Какво се платиш на съмната? Така, хайде още малко. Играй. Дишай, движи, викай! Тялото може да се удари. И ясно, интересно. Така, борка на, как скажеш? Силно. Да ги има силно. След това се готвят